Здравейте, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща. Радостин Георгиев пита, защо Кими Райконен успя да слезе под 1.19 по време на предсезонната подготовка с Суперсофт, след това времената му с по-меките гуми Ултрасофт бяха по-бавни. Какви са общо взето впечатленията от работата на Ферари, работата на окачването, как изглеждат нещата. Мисля, че за Ферари говорихме скоро в едно от предишните ни видеа. Като цяло представянето на Ферари е наистина много добро като обща оценка. А що се отнася до това, че в определен период от подготовката си един пилот е бил по-бърз с наглед по-твърдите гуми, отколкото с онези, които би трябвало да му дадат по-добра скорост. Причините са много. Те са свързани и с температурите на пистата, и с това, че примерно гумите Ultrasoft са абсолютно недостатъчно добър избор за работа в Барселона, защото тези гуми примерно биха могли да дадат страхотна скорост на тети завойно до края на обиколката свършват и така общото време в обиколката пада. Разликата в количеството гориво при едните опити, при другите опити е също вероятно много важен фактор, плюс настройките, плюс всички други компоненти, които могат да предопределят едно или друго представяне на пистата. Съвсем не е изненадващо, пак се връщам към това по-добро представяне с по-висока скорост, с по-твърди гуми често пъти, отколкото с гуми, които не са удобни за съответната писта. Тази година гумите са малко по-твърди, по-интересно ще бъде от гледна точка на по-малката разлика между отделните типове, но очакванията са, че спиранията в бокса ще намалеят и евентуално Пирели, ако първите 3-4 състезания всички правят по един стоп, ще променят избора на гуми за следващите. Просто ще отидат в гамата на възможно по-меките гуми, защото няма да има онази атрактивност в състезанията, която осигурява двете спирания в бокса. Тъй, че работата с гумите пак ще бъде от ключово значение сега, дали онова, което Ферари успяха да постигнат в последните две години вече, работейки по колата си с гумите, ще им даде очаквания резултат. Предстои да видим, но при всички случаи автомобила им в аеродинамично отношение, както и в механично отношение за движещата система и всички други компоненти са много, много сериозна стъпка напред и очакванията са за едно наистина впечатляващо добро представяне още в началото на шампионата. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.